трима млади таланти показаха магията на фигурното парзаляне във Враца. Красота, грациозност и невероятни съчетания представиха децата от столичния клуб по фигурно парзаляне Славия на ледената парзалка в града. Едночасовата програма се превърна в истински празник за врачани. Шоуто откри Галин Снежанов с изпълнение на популярни коледни песни. Първо на леда излезе най-малката фигуристка Нина Върбанова. Показа изключително майсторство на кънки. Грациозно танго изпълни 10-годишната състезателка от Славия Терина Райкова. Наталия Феева демонстрира невероятен ретро-танец. Бурни аплодисменти получи за изпълнението си 18-годишната Сия. Тя направи сложни съчетания на леда. Моряшкият танц на талантливият Росен, който е на 10 години, успя да впечатли публиката. Последно следения спектакъл излезе 9-годишната Илияна Върбанова. Тя изпълни класиката «Лебедово езеро». Кулминацията на представлението бе общото изпълнение на всички фигуристи от Славия. Замразената сцена се изпълни с прекрасни грациозни движения и сложни съчетания с състезатели. Всеки един от тях участва в различни състезания с фигурно парзаляне и както те са наподобили пред нашата камера, са получили множество медали. Лесно ли е на кънките? На нас, да? Справяте ли се с училище и с тренировките? Да. Колко време тренирате? 10 години. 10 години. Училището с тренировките? Малко по-трудно, понякога отсъствам от часове. Участваш ли в състезания? Да, участвам. Много медали и купи. Младите таланти на леда се обучават от треньорите Мариана Стефанова и Наталия Вълчева. Според тях, фигурното парзаляне е спорт с усложнена координация, в който се включват всички мускулни групи. Изисква голяма гъвкавост, пластичност и сила, а също така се развива и голяма скорост на леда. Мариана Стефанова е треньор от 35 години и сподели, че най-важното е преодоляването на страха от леда. Трудно се тренират, особено сега, последните, може би, 5 години, тъй като децата нямат същото търпение, искат всичко да се случва много бързо, но някак си нещата се получават, разбира се, с много труд, много лишения. Знаете, базите вече са ни не на много добро ниво, парзалките не стигат, тренировките са всеки ден. Те там на различни неща се учат, на бързина, на взривна скокливост. Колко деца тренирате във вашия клуб? В нашия клуб са някъде над 40.
които са активни състезатели. Колко е важно да се започне тренировките на леда? Значи, по принцип, ако трябва професионално да се говори, е хубаво от 4-5 годишни да тръгнат. Евентуално, ако по-нататък желаят по-сериозно, за да може да има време за по-добро развитие. И дано и вие тук успеете да си развиете тази дейност, би било добре. Въпреки всички сложни скокове, пируети, спирали и стъпки, всички фигуристи бяха с усмивки на лицата, сякаш с лекота изпълняват всички тези движения. След незабравимото шоу, което направиха децата от Славия, ледената пързалка отвори врати за всички желаещи, а фигуристите запознаха присъстващите с техниките за пързаляне. От младежкия център във Враца бяха подготвили изненади. 23 грамоти бяха подготвили за най-креативно падане върху леда. Също така всички любители на зимния спорт имаха възможност да увековечат момента на леда със специална селфи-рамка. На първото по рода си ледено шоу във Враца присъстваха кметът на община Враца Калин Каменов, заместник кметовете Мария Попова и Петя Долъбчиева, както и десетки жители и гости на града. За всички, които не успяха да се насладят на прекрасните изпълнения по фигурно пързаляне, ще има втора възможност. Този път във Враца ще гостуват хокеисти. На 28 декември децата от клуб Левски София ще направят демонстративен матч по хокей на лед. Участието на хокеистите от София е по покана на професионалният общински футболен клуб Боте Враца. След майсторската изява на леда с хокейните стикове към възпитаниците на столичния тим, ще се присъединят и малките футболисти на Боте Враца, облечени също в хокейни екипи. Началото на мача по хокей е от 13 часа.